И така, последно, което искам да кажа, не знам с колко време разполагаме. Съвсем маничко, добре, значи, това, което попитаме за здравето. Как ето Цветозар е феншуй специалиста, който обучи почти цяла България на това китайско изкуство. И ще кажа как Китай му се отблагодари, за да му върне здравето. Открихме два продукта от природата, които са ин и ян на човешкото здраве. Боров прашец, който расте само в Китай, и бамбук, който расте само в Китай. И единият бамбука чисти лимфата и кръвообращението, регулира, а прашеца захранва клетката и регенерира органите. И благодарение на тези два продукта той се възстанови и е в този вид, в който е сега. И продължаваме да ги пием и за нас това е здравето на бъдещето. А как биха могли хората да си ги набавят? Предлагат ли се и в България? Магазини, аптеки? Да ви кажа, много, много трудно. Сега се чака контейнер от Китай. И всеки, който иска да разбере, сега на 29-ти, това е в събота, в хотел Хемус, в 11 часа ще бъде лекцията на доктор Мария Папазова "Детското здраве", а от 1 ще се представят точно тези клетъчна храна, се нарича това, и хора ще разказват от цяла България. Ние бяхме свидетели сега на един семинар, се връщаме от Велинград, където невероятни случаи разказаха хора, излекували се от диабет, от епилепсия, от псориазис и от цироза. Просто пред нас бяха и там ще бъдат, ще споделят тези резултати, който иска наистина да отиде да чуе. Впечатляващо. Много ви благодаря. Ние благодарим. Много приятно ми беше. Да внимаваме за всички тези неща, защото явно всеки един детайл в живота ни все пак има значение. Така, вземете си книгите, четете и ще знаете всичко. Благодаря. Благодарим, Елена. И заповядайте, това е от нас. Много благодаря. Да сте живи и здрави. И всички наши зрители, и те да са живи и здрави. Останете с нас следващите минути. Ще